И здравейте, приятели, добре дошли в днешното видео, където ще играем FC Mobile. Ще отваряме пакет. Директно, май да започнем да го отваряме. Не знам какво ще ни даде. Ето тук 3000. Отваряме. Приятели, отваряме. Да видим. Да видим какво ще ни даде. Приятели, 109. Аз съм много щастлив. Струва 1 600 000 коинс. Директно ми влиза в отбора. Няма какво да стане. Влизаме в отбора. Отбора ми, да го покажа. Ето това. За централния нападател имаме Суарес, отляво левия бек. Имаме Барнес, нещо от сорта. Тая картичка я купих, защото отдясно беше много слабо, беше 101. От халфовата линия имаме Белингъм, Кака по средата и от Дани нещо си. Левия бек имаме Роберто Карлос, десния бек имаме... Как се произнася това? Той да не мога да произнася, бе. Общо, взето го виждате този отбор. Сега, да сложим на десния бек новата картичка. Дали ще вдигнем оверал? Не, обаче отбора ми става почти 10 милиарда. 10 милиарда коинс. Добре. Ще направим един матч. Да видим. Аз мисля, че съм в Pro 4. Да правим един матч. Дали ще ставаме Pro 3. Един матч. Да видим. Думам да победа, защото ако загубя, ще се изложа. Да, забравих да кажа игра 4-3 атака. И Пича игра 4-3 атака. Да видим. Наша топка Суарес. Белингъм с топката. Белингъм. Какъв шут на чака Жуао Педро, обаче. На Педро, просто Педро. Жуао... Пак чака Жуао Педро. И гол за Педро. Този път не е Жуао Педро, Педро просто. Първият гол на Жуао Педро. Пак е Жуао Педро. На Педро. Ох, че ги бърка много. Пак чака Жуао Педро. Пича май ще ми вкара. Кофти. Ено. Вратаря буквално не се метна. Вратаря скочи назад. Как се очаква, ми кажете? Как се очаква? Белингъм топката. Белингъм. Какъв гол с Суарес.
Добре, вземем топката. Белингъм, Суарес, Педро. Педро с топка. Тъч. Белингъм. Педро. Кака. Гол за Кака. Какъв шут на Кака. Но това е първия клип на FC Mobile в канала. Така че да видим. Пича се е надъхал. Ако стане, обаче не вземаме топката. Нашата защита е перфектна. Педро. Дали Педро ще вкара още един гол? Вратаря спасява. Първо по време. Първото по време водим. Светлината добре ли е, приятели? Ако е добре, пишете ми долу в коментарите дали е добре светлината, защото е тъч. Пак тъч. Ако беше вкарал там, направо че аз съм убия. Защото брат защита. Айде, открадна ни топката. Засада. Или Дуспа. Засада. Междуто наскоро се научих вратаря как да излиза. В смисъл, нали, срещу футболиста. Гледайте, топката е минала и той скача. Педро, стоп. Роберто Карлос. Пас за Роберто. Роберто Карлос. Суарес. Педро. Трябва да го била, иначе. Победи. Победа с триумфа. Тук имаше доста голове. Да. Ставаме Про 3. Колко много карти.
И ми, приятели, смятам да приключа този клип тук. Ако ви е харесал, харесайте клипа, абонирайте се за канала. Умолявам ви, наистина много се абонирайте за канала, защото... Да, абонирайте се за канала, харесайте клипа, от мен е шао.